се движи, което е... What? В смисъл, да. Чайте, само да... Не знам, забравих как се правеше. Ми трябва малко време. Чакайте само. Мисля, че така беше. Так. Не. Обзървър така. Стики пистан така. Да спрем времето, че направо така. И той е, че забравих какво трябваше друго да правя. Мисля, че... Така. Нищо, той ще може и по вода да вари този танк. Да му остане. Стойте сега. Не. От коя страна трябва го таконче да тръгне? Оп, ето е. Ето е. Ето танк. Който се движи. What, ама аз не мога да седя на този танк. О, шит. Аз трябва да се движа с него. Я, стой. Оп, ето. Ето, момчета. Аз съм най-лудя. Управлявам танк.